и дами и господа, относно минута ми, една минута, аз съм един, 24 секунди, 24 часа, сега ще заска видеото, на същия време и аз имам часовни. Ето, 25, примерно 25 секунди, червено човече, така, 15 секунди, минута и 24 секунди, минута и 25 секунди, какво означава? Цените времето си. Ако не ще упражнявате с вашия часовник, с вашето видео, спрямо вашата снимка с текстове, принципно, образователно. Сега 32 секунди, само секунда, аз в момента съм един от масло на улица, това е на булевард Геше, кръстовище с улица Бяла Черква, теобразно кръстовище. Много се изнява просто неврологичната шумометърна вълна в цяла София, където мина се увеличава тяхното неврологично неспокойствие. Ами, извинявам се, няма брат такъв, аз ако ще и да се стопя повече, ще хапам повече зелце, по-правилно меню и така. Почивам се и аз понякога ми изгоряло до бял червен цвят очите ми и така. Не се преснявайте, той е пясъчник в България. Белисима, но без да за всяко нещо, трябва да използвате повече положителна информация и по правилен начин да питате хората.